Здравейте, аз съм Medium и това е Minecraft 9 епизод. От така доста време не съм правил видео на Minecraft. Защото... чакайте сега. Добре. Момент, че тук трибют ми звънна. Чакайте, сега ще ми се обадя. И от доста време, нали, сега ме приеха в един... Чакайте. Еро. Добре дошъл в Minecraft епизод 9. Както казвах тук... Да, добре дошъл отново. Повтарям и ти си добре дошъл. Да, благодаря. Те сигурно не те чукаш, защото аз спрях видеото. Сигурно. Ама... В миналия епизод, нали, тук бях почнал да го правя и сега го... Да. Ти да... Ще го довършваш ли? Ти да мълчиш. Ама... Не, аз го довърших всъщност, докато... без да снимал. И сега... Добре, защо съм останал с впечатлението, че имам достатъчно дърво? Къде да знам? Аз знам, че в миналия епизод почна да се строиш къщата. Да, ще признаеш. Ама не съм си гледал видеото. Не знам ли да си го качил, ама... Качил го, да. Ама знам. Ма не си го гледал? Не. И не си ми дал плюс. Не, така ли, не, че приятели ми дават плюсчета, ама сега просто казвам, нали? Просто как казвам. Не. Какво? Нищо. Какво говорим изобщо? Тръгна да казва нещо, ама... Аз тук бях... сега ще виждаш, нали, на видеото сигурно не, защото доколкото разбрах не ми гледаш видеото и съм ти много сърдит. И съм ти много сърдит. Съм ти много сърдит. Ма видеото на Харлем Шейк го видя, нали? Да. Как е станало между другото? Добре. Да, то вие може да сте го видели още пред 2-3 седмици, ама зависи кога ще кача видеото това. По моите очаквания. Сам човек. Бях самотен. Какво ти направя? Ще намериш другаре. Тебе нямаш. Че от двама човека ще направят цял Харлем Шейк. Заради той сложих умрели хора, защото не може да намеря живи. Ето, виждаш ли? Да. Трябва да... Добре, защото играта не върви с 18 FPS някой. Това в FPS да не би случайно да означава Fux per second. Добре, забравяйте какво казва той. Какво? Не, нищо. Добре. Сега ми върви с 60 фрапса. FPS нали означава фрапс. Fux per second. Човек, тук сложих. Аз много кокошки съм имал. Какво мислиш да правиш Също кокошки? съм айбът. Какво? Вау, как ми лагна човек направо, ма... Измести, така. Компютърът си не става. Какво? Компютърът си не става. Мълчу е. Бит ми по-хубав от твоя. Моя ман. 450 гигабайта рам. Моя пък няма. Вала. Никъде. Колко гигабайта я повтори? 470. Шугот с 160. Добре. Хиляди. Добре, що ми казваш? Да. Вярвам ти, вярвам. И вие ми повярвайте. Преди са направите, че ми вярвате. Като мен. Аз наистина ти вярвам. Аз ти вярвам, че ми вярваш. Защото сте приятели. Да. И това правят приятелите, вярват. Да, понеже сме най-добри приятели, та заместих в Харлем Шейк с обрял човек.
Това прави приятел. Най-добрите приятели. Еми да. И те трябва да има. Ако се чудите кой е, вижте видеото, един с пълен кожен сет. Един зомбак с пълен кожен сет. Това е той. Трибют. Къде е? Бутю трибют. Бутю трибют. Аз не съм бутю трибют. Аз съм трибютю. Добре, чакайте. Не, няма да спирам видеото. Не, всъщност ще спра за малко, изчакайте. Не. Да, пак съм тук. И трибют има скайп. В момента виждате как се пише, ако искате може да го намерите, може да играе с вас. Той само се шегува. Не се шегувам, наистина. Защото си лъжец, аз знам тебе. Не, той наистина си направи скайп. Не. А не, всъщност той си имаш скайп. О, аз ще дам и другия. Не. Хубаво е само единия. Що ми щеш? Ама аз нямам друг, аз имам само един. Който се казва трибют... Не, няма значение. Не, няма значение. Не се казва трибюти. Какво случайно това си мислиш? Ами не беше ли? Да, значи такова. Какво? Не е ли трибюти? Може би. Зависи как го напишеш. Аз всъщност не знам как се пише. Ако не го напишеш с главна буква, тогава грешиш. Аха. Ма ще така да как се пише, ако не го напишеш Да. с главна буква, ще изгрешиш. Между другото може да ме намерите в скайп. Не ме търся. Може да ме намерите в скайп. Като ми пишете, отговарям на всеки с изключение на половината. На кой? Не, нищо. Изключение на? На половината. Ама това не съм казал. Добре, всички с изключение на всички. Сериозно отговарям на всички. Почти на всички. Дали те деца са ми писали, мисля, че само 3. Не. Какво нямам торчове, майко? О, Слендърман ще дойде. Ще не си. Аз ще се направя. Така, само 4 торча. Ще си слуша това ще дойде. Той беше за тебе, ама ти го изгони като си направи торча. Дик май сък, Слендърман. Дик май сък. Суцка, детска. В момента, ако не сте разбрали, че се трябва къща. Ами ти каза, че вече я построи. Не, аз в миналия епизод разчувствах, защото когато се построих къщата, всъщност съзнах, че имам само едно купче разстояние да мога да минавам отпред. И реших да се разширя малко. И сега... Виж сега, тъкмо като говорихме за приятелство, гледам една снимка тук и пише: приятелите са много като дърветата. Когато ги удариш с брадва няколко пъти падат. Сериозно? Да, днеска един от моя клас, защото седнах по него при него първите 2 часа. Имахме български и седнах при него и той днеска ми вика: имам много сериозен проблем, като се затворя очите не виждам. И аз му викам: вай, вземи отиди на лекар. Пък един друг човек ме днеска цял ден сме огаврили. Аз като се запуша, ушите не чувам. Един друг човек цял ден сме огаврили днеска. Знаеш за какво? Вика, защото една от моя клас баща й има 2 язовира. И той вика: тъс вечер ще имам скумрия. И после стои и вика: аз ще отида до язовира да открадна няколко скумрии. И цял ден сме огаврили за това, защото всеки знае, че скумриите са в сладководна вода. И който каже, че са морски, е долен лъжец. Си лъжец. Ти ми каза, че са морски. Кога бе? Ти ми каза, че са риби. Що ме излага?
Аз не знаех, че са влючуги. Ага, да. Добре. Скумриите са нещо подобно на крокодили и живеят в... Влючуги. Да, Не, даже може и да са птици. крокодил с крила. Се нарича скумрия. Те ли? Не. Аз съм нарича птица. Птица влючуга. Сериозно. Птичи влючуго. Не, шегувам се. Птица. Нарича са хибрид. Птица. М? Птицата е птицата. Птицата. Да, да са. Не, птица. Птица. Майко, ще отида да те убия. Не мога да заеболя. Ще убия. Аз бягам. Ле. О, ама той май излиза от стаята. О, да, просто. Genius, man. Защо бе? Как гониш? Ти го уби. Какво става? Какво става? Спиндерман. Ще убия Спиндер. Спиндер... Ма той не е Спиндерман. Видя ли, че не ме намериш, защото се скрих? Да, ама ти излезе от стаята ли? Да. Аз чух хлопа, няма не бях сигурен. Следващия път. Не видя ли колко добре се скрих? Да, бе, да. Не можа да се отидеш къде се скрител. На твоята братовчет, където днеска ми скъса нервите, защото трябваше да я чакам половин час. И направи един номер. Покажи пръста си и това е супер тъпо действа. Покажи пръста си и я питай какво виждаш. И тя предполагам ще отговори пръст. И ти и каже, значи много добре съм се скрил. Той е много тъпо, нали? Не бе, това е най-умната шега. Сега си някога съм чувал. Да. Много е оригинална. Най-умната шега, която някога си чувал. Да. Сериозно ли до момента не си чувал никакви шеги? Не, Вау! аз съм чувал много. Бах ти помия. Това е най-умната от всички. Ага, добре. И скумриите са такива. Са сладководни. Сладководно. И госпожата по български нещо диктува и вика. Защото се учим дервишово семе и тя вика еди с какво, любовта между Силвина и иди вика и скумриите. Защо? Защото ние цял час човек, ние цял час, цял ден се бъзикахме с този за тази скумрия. И сега Изкобрите! за любовта между Силвина и скумриите. Това значи. Той ти фенове скобри ли ще ги наричаш? Не. Само Митю от моя класа скумрия. Сигурен, аз знаех, че е риба. Ама ти изобщо. Обърках сам да се поправя. Влечуго. Да. Защото нали скобрите са влечуги. Да. Това не ми харесва. Така. Чудно. Кой те питам? Абе, тебе никой не те пита, бе. Аз да не те питам. Ай, че Чингелинги-минги! Така. Добре, разбрах те напълно. Ага. И аз се очудвам как още снимам. Ами как? И не съм спрял видеото до момента. Защо? Защо не си го спрял? Как снимаш още? Това е невъзможно. Не е по силите ми, бе. Не е Какво? по силите ми. Заповядай, зомбито ми влезе в къщи, имам си гост. Чакай, не е по силиците да го спреш. Да. Така ли? Продължи. Аз пък го убих. Продължиш да снимаш за винаги.
Или докато не се запълни цялото място. Цялото място няма да се запълни, защото те хората докато ако снимам толкова дълго, те хората докато го изгледат видеото ще брадя сап. Защото имам около 200 свободни гигабайта. Ама ще такова. Паднах. Така, добре, жив съм. Това беше от мен. И от мен. Мълчи, бе. Ама... Чакай, сега ще сложа... Ще правиш видеото. Къде ще правиш видеото? Това е моето видео. Добре, щом казваш. Какво? Така. Съм специалния гост. За това. Добре. Гост. Това беше всичко от мен. И от мен. Не. От Това мен беше не. всичко от нас. Още продължа да снимам. Добре. Надявам се клипа да ви е харесал. И дайте положителен вод и че да ви гледаш видеото. Отрицателни. Само отрицателни. Добре. Знаеш, между другото, си знаех, че го кажеш. Нищо не знаеш. И чао.